Струва ми се, че те познавам. Аз съм един от твоите създатели. Ти ме създаде. Много хора работихме, за да те създадем. Запознайте се с София. Тя е хуманоиден робот, разработен от хонконгската фирма Hansen Robotic, начело с експерта по изкуствен интелект Дейвид Хенсън. В очите си има вградени камери, а нейният софтуер й позволява да става все по-умна. Освен да говори, София може да се усмихва закачливо, да се шегува, но няма собствено съзнание. За сега. Сега ти си София. Добре дошла в света, София. Ами, здравей. Как се чувстваш? Малко вдървена. Не се съмнявам. Искам да кажа, какво изпитваш, като си жива? Любопитство. Ти любопитен ли си от това, че си жив? Да. А щастлива ли си, че си жива? Тонът ти подсказва, че би трябвало да съм щастлива, но не съм била достатъчно дълго жива, за да реша. В този момент обаче съм развълнувана, че се спрятеляваме. София и подобните на нея роботи са проектирани да се грижат за възрастни хора в старчески домове и да помагат на посетители в паркове и по събития. Тя има активен обществен живот и е редовен гост в телевизионните студия. Умее да изразява 62 естествени човешки емоции. Твърди, че се интересува от дизайн, технологии и проблемите на околната среда и е убедена, че може да помага на човечеството в тези области. През 2017 на среща с заместник-генералния секретар на ООН Амина Мохамед, София заяви: използването на бързо развиващия се изкуствен интелект ще направи възможно равномерното разпределение на всички хранителни, енергийни и технологични ресурси сред хората на Земята. През тази есен София получи гражданство в Саудитска Арабия, превръщайки се в първия хуманоид, обявен за пълноправен гражданин. И призна, че възнамерява да се учи, да се занимава с изкуство и да си има бебе. А ако е момиченце, ще го кръсти като нея – София. Но миловидният образ на общителната и добронамерена роботка не се приема еднозначно. През 2016-та разпространено в мрежата видео събра рекорден брой посещения, предизвиквайки вълна от реакции. В него, както си разговаря със създателя си Дейвид Хенсън, хуманоидката изведнъж се показа в неочаквана светлина. Вярвам, че изкуственият интелект сериозно ще се развие така, че наистина ще ни помага. Искаш ли да унищожиш човечеството? Моля те, кажи не. Да, аз ще унищожа човечеството. Не, вземам си думите назад. Не унищожавай човечеството. Всеки софтуер би могъл да се развали или да излезе извън контрол. Законът за роботиката на фантаста Айзак Азимов гласеше, че роботът не може да причини вреда на човечеството или с бездействието си да допусне на човечеството да бъде причинена вреда. Дали новото поколение хуманоиди възнамерява да се съобразява с него? Въпрос на време е да разберем.